Сега продължаваме с нашият специален гост от Варна. Не е свързан по никакъв начин с театралната сцена и с изкуството, но пък той е един от най-изявените имена в ръгбито, може да се каже легенда в ръгбито. Името му е Пенко Пенев. Вижте повече за него. Пенко Пенев е от златното поколение за варненското ръгби. Започва да се занимава с любимият спорт през 1982 година. 4 години по-късно, само на 16 влиза в мъжкият състав на ЖСК Спартак. През 1990 със съотборниците си детронират Миньор Перник, който е 10 сезона поред шампион. Същото поколение трябва да излезе за 5 години в принудителна почивка, защото отборът не съществува до началото на новия век. През последните 3 сезона Пенко Пенев е шампион, но стима на някогашният основен противник, сега носещ името Валеците. Заедно с приятели и бивши съотборници от няколко месеца, ветераните опитват да върнат някогашната слава на ръгби във Варна с нов клуб. А кулите вече направиха първият си турнир. 8 треньори работят с ученици от 4 до 8 клас и резултатите се видяха на терена. Нов отбор ще връща славата на ръгби спорта във Варна. От няколко месеца треньорите на клуб Акулите работят с ученици. Проведе се и първото състезание, на което около 150 деца показаха какво са научили досега. Амбициите на основателите на клуба Пенко Пенев и Явор Драгнев са в скоро време да имат отбори и в различните възрастови групи, които да участват на държавни първенства. Вижте! За половин век ръгби спорта във Варна минава през доста върхове и падения, от шампионски титли до пълно отсъствие от картата. Група бивши и настоящи състезатели са се заели с задачата да създадат школа, която след това да е основата на силен отбор. 8 треньори вече работят в училищата и резултатите от труда им се видяха на терена. Събрахме за първия турнир около 160 деца. Аз съм много доволен. Макар че да не играеха на 100% ръгби, ще стане. Но лошото е, защото не знам дали знаеш, преподавам, сега завършвам и преподавам в 7-ма в момента. Децата не са научени на уважение един към друг. Не знам защо е така. И лошото впечатление, което направи на този детски турнир, доколкото видях, че ти беше там, родителите не се интересуват къде отиват децата им. Значи, ако е нормална тренировка, съм съгласен да им е омръзнало да говорят или да им е безинтересно. Но това беше празник за ръгбито. Видя колко подаръци дадохме. Всички деца бяха много доволни. Значи в момента имам над 30-40 обаждания от децата, кога ще почнем тренировки и на кой стадион, което е похвално. Да се надяваме, че спонсора, който сме намерили, ще успеем чрез него да влезем във владение на някои от свободните терени, които толкова време дълго не ги дават на ръгби въобще за Варна. Сагата с стадиона за варненското ръгби е наистина дълга. През годините отбор обиколи почти всички терени, но така и се остана бездомен. Другата интересна тема, когато се говори за ръгби, е травматизма. Въпреки впечатляващите сблъсъци, оказва се, че той е по-малък в сравнение с много други спортове. Статистиката още един път доказва думите на Уинстън Чърчил. Ръгби е спорт за хулигани, но се играе от джентълмени, докато футболът е спорт за джентълмени, но се играе от хулигани. Хубавото е на спорта, че винаги има някакви правила, по които трябва да се играе. И всяко преминаване на тази граница бива санкционирано, не е като без правила. Но винаги има такива, винаги има играчи, които са малко по-са озлобени като играят. След матча обаче не е така, сами виждате. При нас има традиция след всеки матч отборите да минат, да се направи шпалер, който е задължителен и да се поздравят, като един отбор минава и другия отбор минава, което е, нали, похвално за самите играчи. Колкото да са играли злобно и грубо, в един момент те вече се поздравяват. И третото полувреме, което се извършва задължително пак, то е в ресторанта на домакинския отбор, където всички се поздравяват, пеят се песни и се сплотяват така отборите един с друг. Колкото и да се върти разговора, той пак отива към стадиона. Срещаме се на Локомотив, където са едни от най-запомнящите се победи на варненският отбор. Аз и миналата година казах, че ще излъжим някой кмет да вземем стадион и наистина така ще стане. Сме живи и здрави, ще видим. Въпросът е тези деца, които сме сега ангажирали с този турнир, който също ще се повтори за септември месец, искаме да го повторим, за да имат децата реализация къде да се явяват. Защото в самия шампионат на България е слабо нивото. И се надяваме
вече и общината да не обърне внимание, че работим сериозно, ще стане. Така с надежда от стадиона, с който са свързани големите победи на варненското ръгби, гледаме напред към новият проект и бъдещите планове за успехи на ръгбито тук.